Гледам през прозореца и какво да видя аз? Някакви трима спрели колата си пред нас. И поглеждам календара и изпълнен със страх. Петък 13 е днес, разбрах за петък 13 и ти в моята книга прочети симфото. Оттам ще научиш за този ден голям. Гледам през прозореца и какво да видя аз? Някакви трима спрели колата си пред нас. И поглеждам календара и изпълнен със страх. Петък 13 е днес, разбрах за петък 13 и ти в моята книга прочети симфото. Оттам ще научиш за този ден голям.